на Мастер и днес ще играем GTA 5. И трябва да го заснем за втори път това. Заснех за втори път, за това съм почнал мисля. Така. Ще почвам нова поредица утре на Far Cry. Няма казвам коя. Може поредицата да е на Far Cry 2, Far Cry 3, Far Cry 4. Там Far Cry Primal, там. Там може да е на всяка Far Cry, моя почна поредица. Обаче то не мога на всяка, защото то е определена. Една. И трябва да познае точно коя. Точно коя ще почна да я играя. Няма правя поредица, ще правя поредица само на една Far Cry, на друга няма просто. Няма да правя на друга. Просто почвам, просто Far Cry, почвам и само на тази. Дали е Far Cry 3, Far Cry 4 няма. Там може да се падне, може да кажете, например Far Cry, там някоя си. Пачето усещи, пачето може да сгрешите с някоя. Може една да я кажете, а всъщност да е сгрешената. Просто една единствена е. И аз ще снимам само на нея. Така че постарайте се да познаете коя Far Cry на коя Far Cry ще снимам. И да, ще бъде на PlayStation и пак ще играя с джойстик, така че трябва да изуча контролите в началото на играта. Тя играта трябва да ме научи в началото, в тутория. В началото тя играта трябва да ме научи. Да, трябва да ме научи. Чакай. Малко се потопя обаче. Знаете, тази Far Cry към сме гледали от Лагадов. Така че и аз съм, и понеже аз много ме изкефи тази Far Cry, която Лагадов е снимал, много ме изкефи тази Far Cry, една от трите, които той е правил. Много ме изкефи. И исках да снимам на нея. Просто исках да снимам на нея и утре. Какво? Обаче откъде сме взели тия да. Спомням си тия деца на първия етаж и са през болница откъде, от това състезание. Айде! Ихи! Добре, как така успях да ги откача, не съм натискал. Колко е отдалечено с този камион, колко е отдалечена камерата.
от самия камбон. Вау! Колко е отдалечена просто. И сега като излезем от тук, ще ви покажа колко е отдалечена. И сега още ето и колко е, мога да я отдалеча просто, толкова мога да я отдалеча. Което си е ефектно, защото аз съм много добре защото аз много ми харесва, когато ми е някой такова по-далече ми от самата кола и по-далече от самия камион или кола е по-далече камерата, защото мога да виждам повече пространство и така да не се блъскам много. И сега, например, мога да се блъсна. Пожалайте сега, ако блъсна тази кола, ще я помета. Пометох я. Видите. Бум! Чай, това такси. Нищо против таксиметровите шофьори. Нищо против тях. Просто искам да демонстрирам колко са мощни самите камиони в играта. Колко лесно могат да пометат някоя кола. Видяхте ли? Ето и само сега, например, аз сега ще я изблъскам и да ви покажа. Бум! Чакайте, ще изблъсквам някой отстрани да видите. Да видите колко силно ги изблъсквам просто. Заето, просто взимате тюрчето, взимате камера и си правите път. Сами си правите път в GTA 5. Дахте ли тази, която... Ако бях просто с една кола, ако не бях с кесичките коли, бях просто с една кола, и просто аз се фърля от тук. Много обичам. Ей, точно от това скокче, или отгоре май беше, или отгоре, или от тук. Много обичам да се фърлям. Наистина, много харесвам оттам да се фърлям. Много се изкушавам просто да сляза и да го сваля този хеликоптер. Много обичам да свалям хеликоптери в GTA 5. Изкушавам се да не се фърля от камиона и да го гръмна. Или по-скоро да го разстреля. Просто само казвам, много е. Просто ми гне една яка обсипванката. Ето и просто вика после те тя вика с някаква полиция, изнуш. Някой например, ето и в началото с нощче си изкарал нощчето, изведнъж от нищото, изкарваш някакъв мигън и почва с голямата обсипванка. Така, например, можете така да тълнете някой ваш приятел, някой ваш, например, онлайн, когато сте и там, с някой там правите неща, там пробвате, можете да го тронете, изведнъж някой да ви, да се биде с ножки и изведнъж да му изкарате някакъв изведнъж нищото да му изкарате там базука, нещо там, минигън да му изкарате и той направо. Goodbye! Просто ще си би шута. Напрочем, ще бъде по-бърз от кола.
или просто за да не ви дава кил, просто вади всички бомбите, залепи една на пода, отива до нея и я детонира изведнъж. Просто аз тъй бих тролвал в онлайн, ако можех да бъда в онлайна, тъй шах да ги тролвам. Трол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 о. Колко е бавно с този камион, колко е бавно. Тази отгоре оранжевата, тя се от синята я взехме от това състезание, дето аз, дето майка и Тревор бяха полицаи и аз управлявах майка ми. Франклин беше един от състезателите в това състезание. От самото начало си знаех как да се обаче с ония камион направихме преса. Просто направихме преса на полиция. Просто направихме преса. Майко, скоро става изи. И сега ще стане голямото изи. Сега става голямото изи. Defend the truck. Трето. Чакайте,
Чакайте, кой беше... Сега да взема другия джойстик, да си разгледам контролите, да видя кой беше L3-то. Добре, сега. Не са ли хванали? Още едни. Още едни. О, е! Много съм добър, бе. Много добър съм в пукането на гуми. Много добър. Те не ги виждат тя. И аз изи-пизи. Още един път. Какво е това нещо? Колко е лесно просто. Колко е... That's so... That's... Опитам да пукта гумите на камиона. Не му запукат гумите. Може ли да запазя колата? Искам да запазя колата. Ще бъде супер яко, ако си запазя колата. Бекмен. Sugar. Не. Дори една кола не ми даде за моя труд. Не. Чайте сега. Пълна газ, по-долу. Да видим колко ще наберем. Искам мотор. Искам моторяга. Чайте се опитам да го леп... Едно камион там, когато се отдалеча много. Ще го гръмна. Ще трябва да гръмнал.
Мислиш, че не се е закачил. Мислих си, че не се е закачил. Защото миналото... Хеликоптер. Да не ме карате да вадя нещо, с което правя масната обсипанка. Но този хеликоптер ме кара да правя обсипанка. Защо дай да направя една обсипанка? Не, аз за обсипанка. Къде си? Перфекто. Перфектно е тук. Никой, няма да всеки. Откъде? О, не! Как някой си легне да е в градката. Том да ме спални в града. Някой в синята. Пустинята. Провинция. Това е ето и авалча. Не. Искам да си маркирам. И хито къде в провинцията ма спалнало. Той в другия край на вселената. Контакти. Капа. Сега аз колко пари имам в Англия? Така, сега. Некой сейф. Искам интернета. Трябва да е транспорт. Така. Искам да взема някоя бърза кола. Ама не виждам никъде зенторно. Така. Вземи паки. Населението. Така да видим. Къде е зато? Взем. Значи някаква е такава количка. Това е пистол комер. Уния коли, които ги превозвах. Чакай, Legendary Motorsports. Така, Z-Type. Това го пренасяхме. Адера!
Адера. Това е Адера, която струва 1 милион. Чакайте. Ако тук напиша Зенторно, би трябвало да ми излезе. Защото Адера е спортна кола и Зенторното е спортна кола, така че би трябвало да се падат тук. Може би се опитам да напиша, чакайте, те я видиме Т20 отново ли стингали ми Адера, не мога и това. Значи 1 милион за Адера. Това май го бяхме взели. Добре, значи следващия лъвър. Адера. Адера трябва да събираме за Адера. Да видим дали Майкъл ще има Адера. Ако питате мене, просто искам да идва по-бързо, да идва утре, защото много искам да записвам на тази игра. Чакай, ще се надявам с текста. Искам да скоча. Лестър. Спасяваме Майкъл. Имаме време, иначе ще направят Майкъл на месенца. Трафик. Не бе. Значи той е... Не знам къде. Абе, искам... Искам с Франклин, че ми изтича времето. Аз без да искам го натискам това копче. Просто бързо трафик япа. Така, трафики. Майкъл's location. Право напред.
Чакайте. Абе, карате ма да го... Да бъде другите оръжия. Добре, че имам флашлайт. Все пак да се ги виждам. Ето да се ги виждам. Дай тази аптечка. О. Майко, е пистол. Интересен чинджи. Комбатенджи. Елате ми. Леспире. Иче. Не. Не съм ти с комбатенджи, бе. Не съм ти с тежка картечница. Майко, трябва да си взема. Трябва да си взема минигана, ще си ставя мазата, да си бънка. Защо макар да водя шотгъни и мотгъни? Защо макар да се водя тежките артилерии? Майко, накрая там ще изиграе на базука и край. Да ви гърби корта! Ти няма да излизаш. Ти няма да отиваш. Ти защо? Ти защо? Има още един тук. Така да видим това. Нямам пистолет, трябва да взема стънгън. Ето и после стънгънчето. Карате ма да вадя базука, накрая ще ма накарате да си извадя базуката. Пазалче. Бам! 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 Хедшот. Той трябва да се хедшот. Дай му. Бабзока! Бабзока! Франклин, дето много дяволи трябва да обсипвам с базука. Дяволите, те не се плашат от човек с базука. Мой. Бам! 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 Хедшот.
Ай, брат, си извади си комбатен дито и да почвай. Прасенца. Щяха да направят майка, не такива прасенца. Откъде отиваме? Тя ще го направи в началото. Не, защо съм само в комбат пистол? Добре, не мога да стегам. Няма много голям рейндж. Това ми е като. Че ще ми трябват твоите амуниции на калашник. Ще ми трябва вашите амуниции. Май колко малко демидж им прави това. Помни малко патрони за калашник. Това прави изключително малко демидж. Вау, то се криеше зад месото. Браво, измисли нещо много. Да се крие зад месото. А месото да не понася. Нищо да не се бъде. Да, ти стана с калашник. Ай, брат, изхъби. Извади си скапания карбайн. Трябват ми само хедшоти. Дай ми взехме. Това е с SMG. Това е с калашник. Хедшот! One shot лонги. Почакай, аз малко се скрия под месото. Приближи се малко типичката. Почакай да вземам амунициите поне. Не съм дошъл тук да си харча амунициите. Малко и да вземам. И малко амунициите да вземам. Взимай кола. Go to Michael's house. Трябва да им до Майкъл къста. Не мога да сменя с Франклин. Не.
тук нещо да го постреля. Майко, ако трябва пак през месарницата на нова, майко! Чай, спъмпът. Де ни прете проблеми. Няма време за проблеми. Набих много бързи спирачки. Малко тази има, много от хубавите спирачки има. Майко, сега почва боя. Mission Pass Freshly. Хедшотове. Прави си хедшотовете. Майка бе. И той си взе. Така. Сега. Искам видео и можем да вземе АДР. Обаче нямаме пари. Да имам пари и да имам бърза кола. Ще си имам бърза кола. Има... Ето. Адера. И какъв цвят да бъде? Розов. Ние ще направим яка. Искам да е червена.
достатъчно пари, не. Select from available course. Purchase. Няма място за да взема този виакъл. Къде ти няма място, бе? Случайно бързо да отидем да видим какво е това, че няма място. Ето тук си взема някаква бърчка, където съм се складирал тук. Значи за това. Така. Да, полицейската количка. Каза ми, че това е ядено. Това е ядено. През цялото време съм имала една адера. Нали това е адера? Да. Това трябва... Това е адер. Така да видим на много дали наистина съм прав, че това е адер. Значи това има такова... Така, това... Да, аз през цялото време съм имала една адера. Ето и съм си имала една адера. Падам да е адера. Това се струва. Ако няма адера, просто ще отида на място, където се спамва. Който май беше тук. Не тук. Не там, а... Тук някъде май беше някъде тук. Наистина къде беше това? Не спомням къде беше. Тук беше. Тук беше. Там някъде беше. 100%. Почти съм сигурен, че беше там.
съм сигурен, че имам адеро. Трябва да съм напълно сигурен. Трябва да съм напълно сигурен, че това е потвърдено адеро. Трябва да съм напълно сигурен. Затова оглеждам навсякъде. Защото трябва да съм сигурен, че това е адеро, за докато не лъвам. Значи трябва да спомня дали това е адеро. Ако е адеро, супер. Ако не е адеро, лошо. Колко зле са спирачките на това нещо, аз не мога да вярвам. Колко са зле спирачките просто. Вау. Абе, спорт. Добре, това е спортно. Да, това наистина си адеро. Така, не струва толкова пари, значи наистина си адеро. Takes, Pumpers. Това няма Grand Engine. Така. Чай. Acceleration на Max просто. Няма нови. Метали. Между другото на хрома изглежда супер яко. Паче не е. Това са просто цветове. Металика. По металика са форма лаварена. И той вече. Тук отзаде. Това ще искам да го направя Stone Silver. Искам да го направя Silver Ice Light. Скъпце. Няма такова спойлер. И ние да слагаме Special. Да направим по никакъв начин трансмисия. Release трансмисия. Turbo. Wells. Спортни. Къде видим какви спортни има? Обаче искам да видя high-end дали беха. Lowrider има. Им да си ги сложим спортни. Тия. Well color. Цвета да бъде. Искам бъде ice. Ето искам да бъде. Трябва да бъде custom red tires mode. Windows. Да ги запълним дали му. И направихме си колата, възможно най-яката. И да, това си е истинско адера. Това е истинско адера. Почти съм сигурен, че това е истинско адера. Пише, че е спортно. Че е спортна кола, така че аз си вярвам на играта, че е светово, че това е спортна кола, майко, той ако го изява. Той ако го изява на магистралата, ще бъде звяр просто. Acceleration е на макс. Лей. Чайте.
има съвсем малка дискинка и счупени фарове от 2 блъскания с коли. Ако нямаш никакъв армър, просто ще е потрошена цялото. Така мен много ме изкефи как се получи количката ни. Наистина, доста яка е. Пише дали искате още да тунинговам. Дали искате да... Дали искат... Да, вече имаме 2 яки коли. Аз да се сейвна там, че... Между другото, трябва да видим малко йога. Да видим каква е тази йога. Да града. Искам да видя каква е тази йога. Така. Това е тази йога. Искам да за край на клипа да видим каква е тази йога.